Здравейте! Здравейте! Сега ви става надолу, добре. Аз съм Константин, още познат като Патрик Ханс, накратко Папи Ханс. А вие гледате Фотостори. Ще сложите цънк, нали? Това не просто е първата снимка от този епизод, това е първата снимка правена някога. Както виждате, действието се развива някъде 1803 година, аз съм на триколка, но това не си личи. Това е сестра ми до мен, която очевидно е подстригана от майка ми. Тя прилича на кокер шпаньол. Вижте как си е пуснали ушите отстрани. О, това е гениално. Аз няма какво да кажа за себе си, това съм си аз все още. Същият скептичен, кисел поглед и тогава още съм знаел, че всичко ще се прецака, просто съм бил малък и не съм имал думите да го изразя. Вижте как гледам. Всичко ще се прецака. Така че това е за тези от вас, които примерно ми казват: "О, ти си из Русия, сигурно си обратен." Ха! Ако сега съм обратен, значи и като малък съм бил обратен. Как си обясняваш това? Защото винаги съм бил рус всъщност. И не съм обратен за протокола. Сестра ми от друга страна вече е изцяло човек. Не е хав кокер шпаньол, хав човек. И между другото и двамата... Не, тя си прилича много повече. Аз приличам някаква бабка тук. Добре, както и да е. Какво детенце бях като малък, честно ви кажа, нямам много спомени. Поради проста причина, че минало доста време, 600 години. Иначе, така, беше ме страх от много неща. Сестра ме лъжеше, че има вампири, духове, какво ли не. И аз си вярвах, разбира се. Много безсънни нощи. Иначе си бях добро дете, бих казал. Не съм правил кой знае какви тъпоти. Трябваше да порасна и да мога да държа прашка, за да почна да правя глупости. Или да мога да късам прашка, ай ревате! Патрик Ханс! Снимката е заснета във Варна, при родата ми, с която аз вече не разговарям. Защото се отрекоха, да бе и двете. Отречиха се от мен, когато пуснах кекса. Защото решиха, че това е жестока простотия и това е дъното, пълна полюция и така нататък. И не искат да говорят с мен повече. Следователно също така направиха някакви много мръсни номера, но както и да е, няма ги назовавам по имена, за да пази тяхната анонимност, но няма и да говоря с тях никога повече, да се оправят. За мен семейството може да бъде и банда хора, които просто са добри приятели. Това, че някой има някаква семка, дето има нещо общо с моята, въобще не го прави семейство. Мога го подмина във всеки един момент, ако е гъс. Аз не мога да се сърдя. Първото, което е, сега дали излъгах. Като кажеш аз, хората кажат, че лъжеш. И сега замислям, дали наистина нямам по-надуто мнение за себе си, отколкото си мисля. Но като цяло не обичам да се сърдя, не мога да се сърдя, трае при мен 5 минути. Сърдя се само дисциплинарно. Когато знам, че някой човек трябва много добре да разбере, че е направил грешка и очевидно няма да го разбере, ако просто му кажа, пич, направи грешка. Тогава мога да се сърдя много време. Иначе, честно да ви кажа, имам много по чист начин да се справям с нещастниците. Въобще не се сърдя, ако някой ми направи нещо лошо, просто директно спирам да си комуникирам с този човек завинаги. И това е, просто няма връщане назад. Така че сърдането е само за близки хора и когато са направили глупост и искаш да разберат. И така, още нещо да кажа? Не, айде, следващата снимка, моля. Окей, да толкова за моето детство, хора. А така, кой ще стане ебач? Искам да погледнеш тази снимка и ми кажеш, кой ще стане ебач? Никой. Никой, но ето двама души, които са се надявали. Доста сериозно. Това е Мишока, очевидно отляво, и който беше най-хубавото момче в училище. И това съм аз. Ние бяхме най-добри приятели още от първи клас. Все още сме си BFFs. От първи клас бяхме заедно в един клас. Някъде от втори клас той разбра, че и аз съм готин и станахме приятели. Бяхме решили, че е много газарско да ходим еднакво облечени на някакви рождени дни. И всъщност отивахме на някакво детско партие с тези облекла. Бяхме намерили спейсменки, така се казах, те очила.
бяхме много готини и някакви момичета срещнахме, аз спомням този ден, по улицата, които също бяха облечени в еднакви дрехи и ние ги загледахме и те ни загледаха и таки се усмихнаха, бяха таки Кофе, ние сме еднакво облечени. Какво значи това още? Нищо не значи. Как ти де? Ако сега тези момичета видят това, моля ви да се свържете с нас. Ако си спомняте и вие, ние сме тези момчета. Бяха много свежи години с Мишока като цяло. Наистина сме правили страхотните пути. В един момент той реши да развали всичко и да направи дете. И сега в момента той е доста семейен човек. Аз съм си готин. Аз си пазя приятелството с всички стари приятели, които са пичове. Мишока е топ пичага. Той в момента е трейдър. Между другото, не му личи по, не знам, всичко. Тук просто е малък, не да го съдите хора, не мога да дадеш на 10 годишен да трейдва. Наистина, тъпо е това, което го прави. В крайна сметка минаха доста години, той порасна всъщност. И в момента е с дълга коса, с дълга брада, дълги мустаци, изглежда като бесния хипар. Трейдва и има жена, Кейт и дете, Сава, което е между другото супер красиво дете. И като цяло мисля да заминава за Испания и да работи да живее там. Но живота някакси, не знам, много интересно как като си... Абе, наскоро гледах този епизод на приятели, оттам ще започна, който беше Reunion. И много ме изкефи създателите какво казаха за сериала си. Много добре си го бяха дефинирали. Казаха, приятели е сериал за оня период от живота, в който приятелите са ти семейството. Което е много яко, защото всички са имали такъв период от живота си. И на мен много рано ми започна този период и Мишок е един от тия хора, така че много така се радвам, че нали, ми е бил семейство за толкова дълго време. Сега обаче хората, когато си направят собствено семейство, този период свършва. И сега сме си просто приятели, виждаме се от време на време и пием заедно. И сега се видяхме наскоро. Много готино. Страхотен пич. Това е моето бабче и аз. Супер така близка връзка си имахме с нея, много добро приятелче ми беше, въобще наистина страхотни спомени имам с нея и където не съм се разбирал с нашите, с баба ми винаги съм се разбирал. Много съм се метнал на нея, по това, че ще живея много дълго и по това, че и двамата сме такива измамници, шегувам се. Двамата сме такива много хитри хора, така да се каже, според мене. Много тъжно ми беше като почина, защото сега вече е минало време и съм го преживял и мога да си говоря така спокойно за това. Но приех го много тежко, по-тежко отколкото когато баща ми почина. Защото с нея си бяхме много, много близки. И като цяло си беше човека, с който съм си разговарял най-много сигурно. Не, и с майка ми съм си разговарял страшно много. Но просто баба ми винаги съм ме възприемал като приятелче и ми беше много тъжно. Но в крайна сметка, така научил съм се на последния начин да се справим с тези неща. Философията ми е винаги си мисли за това какъв късмет си имал да срещнеш този човек и да имаш... Нали, спомени с него, не толкова нали, да страдаш и нали, да се вайкаш за това, че си отишъл, защото и ти ще се отидеш в един момент. Това е част от живота, смъртта е част от живота. Ето вижте, вкарах ви отново в тези честоти, в които аз работя, които са най-мрачните. Много скоро искам хората, които гледат това предаване, наистина се замислят много сериозно за това, дали въобще има смисъл. Дали въобще нещо има смисъл. Какво ще направиш? Нищо няма направиш. Ще се родиш, ще изпърдиш на дете и ще умреш. Това е живота. Това е живота. Какво си мислиш? Нищо няма стане. И така, аз постоянно с такива неща се... Такива мисли преминават през главата ми, но поддържам доброто си настроение с тази чашка водка на здраве, на който пие. И така, кафе. Да, вау, каква е тази снимка. Баща ми изглежда като мега крипъра на тази снимка. Да, това са майка ми и баща ми. Тази снимка от преди, може би ясна, може би 10 години. Не е нова снимка със сигурност, не, може би пък 5 години. Майка ми и баща ми, те бяха заедно някъде към колко 32 години брак, нещо такова. Абсолютно неразделни,
най-добри приятели един на друг. Като цяло някакси intruders not allowed беше тяхната връзка. Винаги съм си мислил, че някакси баща ми, нали, той ни е обичал със сестра ми, но някакси никога не е имал място за повече от един човек. В смисъл и той човек е майка ми. И с него сме имали доста странна връзка през годините. В началото някакси не успяхме да изградим отношения, кой знае колко. Основно защото той винаги е бил ангажиран, той беше професор по британска литература и винаги е бил много ангажиран с това, което прави, нали, с лекциите, с студентите, с всички тези неща. И не сме прекарвали кой знае колко време заедно. Майка ми винаги му е казала, айде би излез с тия деца, направете си някакви спомени заедно и така нататък. Нали, той го е правил, но това не му е било първото нещо. Някакси на него майка ми, и която той страшно много обичаше, и работата винаги са му били номер едно нещото в живота. Сега по никакъв начин няма се сополивя, че това ми е създавало ужасни травми и не знам си какво си. Човек си намира бащите в различни хора, които среща през живота си. Нали? На много ранна детска възраст, наистина, нали, той е бил този образ. След това съм срещал така различни хора, които са ме менторствали и които са ми помагали наистина да, така, да си крадна мъжкото от тях. С баща ми си станахме приятели повече, като станах на някъде 25 години, общо взето като пораснах. Тогава разбрах, че всъщност той по-скоро няма подход към децата. В смисъл, той е чакал да порасна, за да можем да си говорим. И тогава наистина направихме връзка. В смисъл, тогава наистина си бяхме близки. Той ми помогна много за книгите ми. Страхотна подкрепа ми играеше. Супер топ. Топ човек, наистина. Тогава разбрах колко готин човек е. И така, много... Негова черта, която беше много отличителна, е, че винаги казваше всичко както е. Което му спечели страшно много врагове, всъщност, и беше много противоречив в литературните среди, но така с ръка на сърцето и не защото ми е баща, защото, както може би виждате, аз мога да казвам доброто и лошото в хората, правя разликата между тия неща. Имаше много негативни качества, разбира се, но това дали беше най-добрия в своята среда, безспорно. И нещо, което винаги ми прави впечатление, че до ден днешен, така, нали, аз мога да кажа, че не съм отгледан от него. Но и че, нали, не е той най-големия father figure в живота ми. Но постоянно, като отида някъде на някакво участие или по улицата дори, като се разходя, срещам хора, които са били негови студенти, защото много, много хора са минали там, които ми казват, човек, аз познавах баща ти, той ми беше преподавател, това е най-якия преподавател, който съм имал, той ми промени живота, това е най-якия човек, който познавам, сигурно си голям късметлия, и аз такъв човек, аз нищо не фанах от това, наистина смисъл, но много се радвам. Така че, кой може да осъди един човек, който е бил баща на хиляди души, но не толкова на своите две деца? Иска се време, иска се, нали, човек да прости, за да може да погледне реалистично на това нещо и да си каже, нали, това е била бати пича, нали, не мога да се оплаквам. И сега аз много така през тази призма го изкарах, но всъщност аз имам много щастливо детство, той винаги много ме е подкрепил, страхотен пич, просто аз имам огромен късмет. Родителите ми са фантастични пичаи, наистина. Тоест, нали, да, майка ми все още си е, баща ми почина преди 2 години. Да. Този момент си траеше някакво време, в който наистина така съм се опитвал да прекарвам колкото може повече време с майка ми. Истината е, че ние си имаме едно нещо, което е всяка неделя се събираме за вечеря, което като цяло го препоръчвам на всички да го правят, ако могат, нали, ако не живеят твърде далече от родителите си. Ако живеят твърде далече, веднъж на 2 месеца, примерно на месец, поради проста причина, че, нали, сега майка ми, тя на 57-8 години, тя е здрава, нали, много жизнена, тя изглежда много млада все още и така нататък. Нали, има много години пред себе си, но ето наче баща ми пък приемо вече не е тук. Има една перспектива, която е следната. Нали, задаваш си въпроса колко често се виждам с родителите си. Обикновено като питам някой човек колко пъти се вижда с родителите си, казват нещо типа на, примерно ми, 3-4 пъти в годината. Окей, на колко години са родителите ти? На 60. Добре, да кажем, че ще доживеят до 100. Ако кажем, ако го усредним, нали, ако кажем, че е максимум 4 пъти в годината,
имат още 40 години, 4 по 4, значи ти ще се видиш още 160 пъти. 160 пъти е някакво плашещо е това, разбираш? И това е ако станат на 100, ако доживеят до 80, което пак е жесток лайфспан, това са 80. Ако имат някакъв проблем, могат да станат 40. Разбираш, ти не знаеш, ти имаш някакъв N на брой пъти, в който ще видиш родителите си отново. Трябва да се възползваш максимално, трябва да ги направиш трудни за броене, нали, за да нямаш този момент, в който да си кажеш: копеле, да, имах много работа, бях много зает, ама нали, някакси така и не успях, тъпо стана, много бих искал да имам време с него. Трябва да го направиш така, че да не ти е гузно после, според мене. А и най-малкото вече си на тая възраст, в която можеш да бъдеш приятел с тях. Бъди приятел с родителите си, ако са пичове. Това е доста яко. Та-да. Това е което мога да кажа. А, да. Това е Симба. Хванах това дете и го накарах да погледне към тавана на майчин дом или света Ана или как се кажеш, тая болница и му казах: Симба, виж звездите. То не отговори, защото е бебе. Сказах, един ден всичко това ще бъде твое. Тотален нонсенс. Това е племеничката ми. Казва се Криси, кръстена на майка ми. Като цяло мисля, че има една тенденция и ще има една тенденция хората да кръщават деца на майка ми, защото е много добър човек. Но ако е син, ще го кръстя на себе си, моето дете. За да покажа точно какъв егоцентрик съм. Ще го кръстя Патрик. Да, това е племеничката ми. Тя е на този етап на почти 2 години. Изключително много вика и говори. Иначе е прекрасна, нали? Но аз лично, може би малко съм взел от баща ми в това отношение, но чакам да стане поне на 3-4 години, да можем да водим смислен разговор. Чешка литература, малко, нали, въобще за някакви смислени неща да си говорим. В момента, по-скоро, тя това, което прави, е вижда, че си говорим и тя си мисли, че разговора, концепцията за разговор в нейната глава е, че някакви хора се събират и почват да правят и никой не разбира другия какво говори, обаче просто си казваме така и ни е много приятно. И тя просто застава до нас и започва да прави и това не спира. Или вика, и после плаче, и така нататък. Иначе прекрасно детенце, много е сладка, но да, все още е в една възраст, която лично аз трудно успявам да понеса, главата ми се взривява. Голямо евала на сестра ми и на Борко мъжей, че са такива солджери относно това нещо. Забавна история в тази клиника, че нали, сестра ми нали, изписват я заедно с бебето или изписваха бебето, не помня какво беше. Май изписваха сестра ми. Както и да е, трябваше да отидем да видим бебето и да го вземем. Оф, не знам какво беше. Хора, въобще нищо не помня. Защо ми викате това шоу? Не знам. Сега ще ми прецакам цялото шоу, честно. Отидохме там, за да ги вземем и те като ме видяха и започнаха да се снимат с мен. И пуснаха някакви 15 поста, които бяха за Вуйчото, най-готиния Вуйчо, някакви такива неща. И аз съм такъв: хора, това е тяхното дете, разбираш, те такива тотално, ао, майката, заедно майката. Когато отиваха, почнаха: ето детето на Вуйчото, някакви такива снимки. Това е класически пример за това как хората обичат да са около популярни хора. Това създава ужасно тъпи и неловки ситуации и никой няма го разбера защо това е така. Но има нещо такова, може би е в миризмата ми. Секунда да повърна. Това съм аз в фазата ми, господин перфектен. Чета своята дебютна стихосбирка пред захласнатите погледи на едни прекрасни дами в Пловдив, ако не се лъжа. Това е премиерата на стихосбирката ми в Пловдив. Просто като видя една такава снимка и ми става някакси нещо в мене се извива. Разбираш ли? Защото масово хората, които ме харесаха заради писането ми, си мислят, че аз станах фейк, когато започнах с музиката. А истината е, че ми отнемаше адски много самоконтрол да се преструвам на този човек, да се преструвам на писателя, който е много сериозен и носи костюмчета и се зализва и не знам си какво си. Смисля, това много трудно ми беше това да го правя, наистина. И винаги съм си бил този човек, просто и пишех.
Да, но това е някакси в главата на хората и някакво не е възможно, ти си писател, следователно яздиш кон и свириш на алфа сутрин. Не, братле, смисъл, не. Такова далеч не беше така и само да кажа, че в публиката имаше доста момичета и тази нощ аз не съм останал да свиря на арфа в конюшната. Аз съм се забавлявал, така че за всички, които още таят образа на това как съм ходил и съм лекувал хора с литература и съм проповядвал мъдрост, не, никога не съм бил този човек. Съжалявам, ще трябва да го кажа. Просто пиша. Това е. Иначе съм си това, което виждате. Никак не е зле. А в крайна сметка, какво стана тогава? Всичко започна с един блог, който аз бях започнал да пиша, който беше, аз каква е тази къвто афинитет към дълги претенциозни имена, не знам. Казваше се мърлявия блок на един спретнат човек. Каква е тази глупо звената? Кринч! И в крайна сметка започнах с това нещо. Започнах да получавам някакви лайкове и да някакви споделяния. Даже веднъж пак с едно момиче, защото ми беше фенка на блога, което си казах, бате, тук има нещо. И в последствие се зарибих супер много, защото просто ми стана интересно. Аз тогава работех копирайтер в една рекламна агенция, няма да изпоменавам името, защото не е моята. И това ми беше супер интересно. Развиваше ме, тествах някакви нови лимити, осъзнах колко е приятно да се самоизразяваш и почнах да пиша. И като го пуснах в Facebook блога за пръв път, т.е. тогава започнах, пренесох го до блогър в Facebook и направо се взриви. В смисъл, според тогашните ми представи, но май наистина си стана много популярно. Започнах да ме викат по някакви телевизии, всяко стихотворение правеше по няколко хиляди лайка. Пишеха ми несметен брой съобщения, постоянно някакви момичета, майко, само ти разбираш моята душевност. Аз такъв, о да, толкова е трудно да влезем в твоята душевност, развиваш и сигурен съм, че ти си уникална и само ти изпитваш тези емоции. Също така, големия проблем, аз тогава много си мислих, че е яка мисия това, да накарам хората да четат повече. Това е хубаво, обаче проблема е, че тогава не накарахме хората да четат повече, да пишат повече. И всъщност никой не стана читател, всички станаха писатели. И сега в момента, буквално всяка втора кифла има такова, в билото може да и видиш страницата за поезия, нали? Която е, какво кажа, по един метод писана, който е, аз не вярвам, че човек трябва да може да пише, за да пише поезия. Аз просто сипвам чаша вино и вечер, когато съм тъжна, просто започвам да изразявам своите емоции и така се получава, което в крайна сметка това е окей. Просто ти бълваш едни говна. Това е което ти правиш. Ти правиш една полюция, защото, както са казали истинските поети, чувството не е достатъчно. Не е достатъчно да чувстваш неща, за да си поет. Трябва да имаш умения, трябва да имаш много поезия изчетена зад гърба ти. И тук не ти говоря за Ботев или Вазов или Дора Габе. Нали? В смисъл, прочети малко Робърт Фрост, да видиш как 1800-та година хората са писани неща, да са толкова по-умни от всичко, което мога ти хрумне, че просто не е истина. Та в този смисъл, страшно много лайна започва да се бълват след това, страшно много клиширана поезия и в крайна сметка тогава аз пък се обидих и си казах, бате, я си гледайте работата, няма повече да ви публикувам абсолютно нищо, отказвам се да пиша поезия, отказвам се да пускам повече проза, докато нещата не се нормализират и спре всеки втори сулю и пулю да бъде писател. Защо го казвам това? Трябва да имаш истински авторитет, който да ти каже, че се справиш добре. Поезията не е драснах на една стена, мацнах на една стена и реших, че е изкуство. Не е това. Не, споделих си чувствата и това е. Не и това. Също така, това, че е харесвано, не значи, че е добра поезия, защото поезията поначало е елитарен жанр, т.е. трябва да е добра, не да е популярна. Но как и да е. Най-сладките ми спомени от това нещо е, че когато си пуснах книгите в началото, имах зверско притеснение. Сега, нали, бяхме запазили Карусел, което беше много авангардно за такива неща. И си мислих, копаре, сега ще дойдат 100 души, ще бати резила, аз ще изляза, какво ще правиш, чета някаква книга, направо умирах от срам, от идеята какво ще се случва. В крайна сметка отидох, качих се, напих се, за да не се притеснявам и в един момент погледнах и беше, майко мила, 1000 души в Карусел. 1000 души, разбираш ли? В смисъл, това е, дойде управител и каза, брато,
тук сме викали Карл Кокс и нямаше толкова хора. Така, просто започнахме вече да спираме хората. Имаше примерно 300 души не успяха да влязат. Карусел беше хора един върху друг, беше като Дейзи, разбираш, такива се катериха, брейнс, зомбите, разбираш, беше феноменално. Никога няма забравя, човек. Това ми е най-сладкият спомен, защото каквото и да направя, силно се надявам, че нали, в един момент на концертно ниво това нещо ще го правя. Но тогава беше много истинско, защото хората много вярваха в това, което правех. Бяха откровено трогнати от това, което пишех и се чувстваха сякаш сме заедно на една мисия. И това беше много красиво. Това беше много истинско и красиво. Никога няма забравя как слязох по стълбите и само минах през сцената, за да отида към другата завеса, където всъщност се криех. И човек направо изреваха. Залата така изрева. Такова, че щеше да се срути карусел. Аз направо бях такъв, копеле, какво подявате? Какво направих? Какво се случи? И това беше жестоко. Просто беше жестоко. Това беше един от най-красивите моменти ever, ever, ever в живота ни. Много ми липсва, за жалост. Музиката е по-обща, хваща повече хора. Това, че някой е дошъл на участие ти, не значи задължително, че те обича. Може просто да те харесва, може би просто си популярен на момента. Толкова участия съм бил, на които се пръскал по шевовете и е било страхотно, но това беше нещо различно. Просто беше уникално. Защо не го правя? А сега е. Човек не може да се фокусира върху твърде много неща, за жалост. Това е истината. И смених си и рекалибрирах си мозъка. Продължих да пиша, обаче повече започнах да пиша текстове на песни. Просто това ми стана по-интересно. Истината е, че музиката ми беше страст много преди книгите, преди писането. И свирих на цигулка много преди да започна да чета книги. Сега като се върна към нея, макар че да, нали, понякога да не си личи, защото нали, когато правиш комерциална музика, защото аз съм фен на комерциалната музика и правя комерциална музика, понякога хората си казват, това е някаква песничка просто и така нататък. Пич. Аз това ми доставя толкова по-голямо удоволствие, отколкото другото, че просто не мога да го опиша. Не съм се отказал от писането, аз ще продължа да пиша, ще публикувам и още книги. Даже в края на албума, който сега започнах, ще пусна и книга заедно с албума, като препратката там е следната, че не можеш да ми казваш. О, липсва ми Константин, Папи Ханс не струва или обратното. Нали, не мога получиш едното без другото. Аз искам хората да ме приемат за комплексната личност, която съм и за комплексара, който съм. Как се случи кекса? Бях вчерашка на торта покрай писането и там се сгаджосахме с Дара, всъщност харесахме се много. По-скоро тя си ме реши, че ще ни бъда гадже и си ме направи. И тя ме запозна с един нейн приятел, Искрен Тончев Искрата, той прави музика, той нали си е битмейкър и артист. И в крайна сметка с него се забъркахме, защото той знаеше, че пише текстове. Аз пък нали, разбрах, че той прави музика и се събрахме и започнахме да правим неща заедно. И всъщност работихме по една друга идея. Аз още тогава вече имах желанието да пусна и аз своя песен, защото това ми е мечтата от много малък. Аз винаги съм знал, че ще го правя в един момент, просто не знаех кога. Така съдбата ни събра в този момент и това беше много хубав момент всъщност. И тогава, докато бачкахме по едно друго нещо, което това богу, че не пуснахме, хрумна ни една абсурдна мелодия, която беше е тая глупост. И бяхме такива, човек, каква е тая глупост? И покрай нея нещо се завъртяхме и започнахме да правим някакъв абсурден диско бит и си казахме, да, сложи нещо по-гадно, някакви гадни звуци да сложим. Ей, това да, о, да, супер. И той каза, какъв текст ще му сложим? Аз казах, брато, дай ми 5 минути. И буквално седнах и имах идеята в главата си. Аз бях такъв, сега ще го направим, нали, еди, какво ми се е случило, ама няма значение, защото с нощи правих секс. И в крайна сметка, нали, му каза, той каза, това е супер, дай го запишем, о, добре, чудесно. В крайна сметка, тогава се роди парчето, което се казваше секс. И ние си мислихме, това е супер свежо, супер готино. Аз казах, ако искаш, мога да го направим заедно. Той тогава се дръпна, не искаше да го направим заедно. И аз казах, ми добре, аз ще си го направя. Мен не ме притеснява, нали, това да е такова. И тогава той каза, бе, и все пак обаче, дали не стане кекс, а не секс? Защото секс е малко крайно. Аз казах, и да, що не, то пак се разбира. И в крайна сметка така го направихме. Хванах Бойко Щонов, който тогава се бяхме запознали, той е режисьор и много, много готин пич и много готин режисьор, много добър режисьор. И хвана го и заедно се събрахме. Той измисли цялата розово аеробика концепция. Нали, аз се занимавам с креатив цял живот, но за това нещо му казах, пич, наистина
нямам толкова кинти за този клип, колкото по принцип взимаш. Така че поне те моля, т.е. поне имаш обаче пълна свобода. Нали, просто каквото искаш, брат. И наистина, аз нямам скрупули. И за това му казах. Буквално нямам скрупули. Каквото ми кажеш, ще го направя. Все ми едно. И той каза, окей. И в крайна сметка се роди концепцията. Заснехме я, пуснахме парчето. Аз бях сигурен преди да го пуснем, че ще бъде брутален хит. Бях абсолютно убеден. Може би деня преди да го пуснем, направо щях да умръш, защото си казах, копале, какво правя, какво подиолите правя, фак. Всички ме харесват, всички ме мислят за писател, всички ме уважават, фак, сега изведнъж ще бъда майката на всичко, какво ще стане с рекламната ми кариера, Сякаш не се бях замислил до този момент, всъщност какви може са последствията. Но така нареченото cold feed, сценична треска. Но, в крайна сметка си казах, не можеш да затваряш врата, която вече си отворил, преди да си минал поне веднъж през нея. Няма как. Исках, айде да видим къде ще ме отведе това пътешествие. Покрай това парче и занимавката с него от агенцията, в която бачках тогава, въобще не ми влязоха в положението. Страшно педраски се държаха и искаха да ме разкарат от агенцията, при положение, че аз буквално създадох агенцията, в която бях предната ми. И те искаха да ме разкарат покрай това нещо. Да, покрай песента и това, че имам други влечения, хобита и така нататък. Според мен си беше чиста завист, честно да ти кажа. Наистина не го казвам както майка ти казва, те ти завиждат, нали? Наистина мисля, че беше завист, но и някак си страх, не знам. Тогава още разбрах, че никога няма съм щастлив да работя в нечия чужда агенция, трябва да си направя собствена, защото хората са доста тесногръди и България особено много трудно прощават това, че си дръзнал да направиш нещо различно и това е големия грях на българина, честно да ти кажа. Но както и да е, пуснахме парчето и си спомням, майко, какво главоболие имах в деня, в който го пуснахме. Щеш да ми се взриви главата и така ми пулсираше черепа постоянно. Бях такъв, какво се случва, дали ще умра. Сега сигурно всички ще дигнат бунт срещу мене, всички ще ме намразят. Леле, сигурно няма да е смешно, фак, няма да бъде хит и така нататък. Айде, бате, на втория ден Галена си пусна сторите как пее парчето на... Всички тогава го споделиха и бях такива, леле, това е бати якото, това е нещо ново. Благодаря ти, Сити дойдоха, TV дойдоха и ми казаха, благодаря ти, че направи нещо ново. И е такъв, окей, май ще се получи в крайна сметка. Изял съм толкова хейт, толкова хора са ми казали, е, това е бати педераса, къв то кекс, това е дъното, това деградира човечеството, това не знам си какво си. Ако някой си мисли, че ми е лесно, че пътя ми е лесен или че в момента всичко е... Бати кефа, просто жестоко се лъже. Аз поех според мен най-трудния път и това е да не правя нито чалга, нито обикновена комерциална музика. Реших да започна с нещо съвсем различно и винаги да държа на това нещо, на тая линия. Тя се промени с времето, вече не е толкова иронична, нали? Промъкна се и романтиката в нея и така нататък. И някои неща, които просто чисто ми харесват като звук. Това да бъдеш различен е най... и това да правиш това, което искаш. Дори това, което искаш да не е иронична песен, а да е стандартна песен. Защото това пак е стъпка в страни от твоя път и хората ще те хранят за това. Това е най-трудното нещо. Тоест да следваш себе си е най-трудното нещо. Да, много стрес съм изял през това време. Много се състарих от момента на пускане на кекса до сега. Това са 3-4 години. Аз съм, поне имах голям късмет с това, че представих тая лудост по един ядлив начин, комерциален начин. Но след това, наистина това отвори вратата за много смешна музика, за много иронична музика, за много, абе, не знам, пенизи, които после много други хора се повлияха от тях, което е супер, това е хубаво. Аз не казвам, украли са нещо, никой не ме украл, никой не мога да направи това, защото ще кажа, правиш се на Папи Ханс. Така че, нали, се радвам, че вдъхнових някаква промяна, че хората видяха, че абе, не е нужно винаги да сме тежкари, нали? Сега не е нужно винаги да си, нали, за да те харесват, ти да стоиш да обясняваш. Аз съм много готин, много съм богат, много съм хубав и всичко ми е наред. Нали, понякога трябва да се изложиш и когато се изложиш, тогава хората те харесват също, защото си казват, ей, виж го и на него му се случва, нали? Или пък гледа го, пича как се хвърлил и не му пука. Трябва свобода. И в новия си проект, всъщност, това не е моят начин да плъгна новия проект, но това е си една концепция, която мен ме вълнува от много време. Карвам една тънка критика
към голяма част от българската музика, от българските артисти. И тя е, че много малко от тях наистина се самоизразяват, много малко от тях са свободни хора. Ако не си свободен човек, не трябва да правиш музика. Трябва да ти бъде забранено да правиш музика. Ако ще се опитваш да правиш песнички винаги и, как го кажа, нали, те ще са просто твой опит да нацелиш ваксата на момента, ти не трябва да правиш музика, ти си вреден. Защото не помагаш и не помагаш за духовното издигане на хората. Защото кекса е издигнал духовно много повече от много романтични чалги. Защото той е показал перспектива, а това е адски важно. Така че критиката ми към музикалния бранш е следния. Адски малко виждам смели и свободни хора, които наистина споделят своите идеи и са откровени и честни и не ги е срам и страх да си признаят какво чувстват и какво мислят. По-често срещам и така нататък. И затова и нищо не става хит, и затова и нищо не става интересно, и затова един друг жанр продължава да си трупа дивиденти, а пък нищо ново не се случва в комерциалната българска поп-музика. Но такова е положението. Аз вярвам, че можем да ги променим. Ето имаме искрата, само ни трябва и другите хора, които да повярват. И разбира се, парчетата, които да им харесат. Колко е хубава Дара. Човек, аз не съм, мисъл не, че сега не е, ама леле, какво детенце е тук, е баси майката. Аз не съм я виждал тази снимка от сума ти време. Аз съм някакъв такъв маден перверт. Такъв крипър. А тя изглежда като най-свежата лимонка на света. Значи, с нея бяхме някъде година заедно. Година мога да кажа, може би година и месец. Година си бяхме наистина заедно, защото като мина точно преди или като стана година, някакси нещата не вървяха на добре. Но истината е, че тогава аз си минах през много тежък период. Тогава баща ми се разболя, той почина от рак на белите трубове. Някъде в средата на връзката ни го разбрах това нещо. Беше много труден период за мен всъщност, в който когато аз имам проблеми, начинът ми да се справям с тях е ако искаш ми бъди подкрепа, но ако не си ми подкрепа, се махай. Нали? Защото не ми трябват никакви външни хора, мнения, обаждания, куртуазии, любезности и така нататък. Някакси затварям се за всички хора, които не чувствам, че наистина ми помагат. Тогава Дара още беше мъничка всъщност. Тя още, нали, сега вече жена, тогава беше момиченце. Тя не знаеше как да го хендълне това нещо по никакъв начин. И в моите очи това излизаше като егоизъм, като... То може и да е било, но то е детски егоизъм. Аз съм сигурен, че това е нещо, което при нея в момента е съвсем различно. Но някакси това на мен ми счупи перспективата и осъзнах, че няма как да бъдем заедно. Нали? Продължавахме да бъдем, нали? Нея пък я счупи това, че аз вече не бях човек, който бях преди, защото мене много ми се уби жизнерадостността тогава. Успях да кажа следва, между другото, впечатлих се. Много ми се уби и някакси въобще не бях тая забавна компания, която може би тя се надявала, че ще бъда. И в един момент нещата започнаха малко да... Повече си бяхме приятели, по-малко гаджета, не се виждахме толкова често. Започна естествено да се случва всичко, всъщност. Тя тогава пък откри нови вълнуващи приятели в лицето на други хора, с които излизаха, забавляваха си и така нататък. Аз виждах, че е теглина там и това... Не ме притесняваше. То беше ясно. Какво да прави човек на 27 ли, на колко съм тогава, с момиче на 18? Много е голяма разликата. Няма как да бъде другояче. Но Дара е страхотна в душичката си. Тя е уникален човек, който може да е супер емоционален, супер много може да те подкрепи. Не знаеше тогава как да те подкрепи, когато ти е тъжно, но винаги се радва за твоите успехи, пък, което пък е по-рядко. Много малко хора знаят как се радват за успехите на другите, наистина да те накара да се чувстваш еха. И тя е човек, с който наистина живота е еха. Бяха страхотни, наистина страхотни времена. Много добри приятели си бяхме всъщност през цялата връзка. И такива си останахме накрая. В един момент просто се събрахме и си казахме: добре, сега какво правим? Нали, някакво измъчено е. Нали? Някакси
опитваме се да, се да го закрепим и така нататък, ама то не ни тегли отвътре да се виждаме, не ни тегли отвътре да... 10 неща имаме по-забавни в момента, които всеки би искал да прави, от това да сме заедно. И нямаме и този фундамент, че да се нуждаем да сме заедно, нали? Да нямаме толкова бит, който да ни събира. Решихме да бъдем откровени и бяхме откровени. И така, и много мирно, просто една вечер бяхме вкъщи и си го казахме това. И в един момент просто стана приятелството. На мен е вечната благодарност, че Дара ми даде музиката, защото тя ме запозна с хората, с които аз започнах да правя музика. И на тези хора благодаря, разбира се. Това беше от тия връзки, дето минаваш през тях, за да научиш нещо. Така че понякога човек не трябва да си казва, няма смисъл да съм с този човек, може пък да има някакво дълго послание, така ситен шрифт, който не мога да прочете в този момент. Това е първото ми участие. Това е на MTV Варна Бич. Аз до този момент никога не съм имал лайв перформанс. За кекса ме викаха супер много, аз отказах да отида, защото си викаме, ба ти резила да хода да пее един кекс, разбираш. Ти по-добре да се гръмна. И като излезе супер пава, вече си казваме, две парчета може. Това си е двойно по-дълга програма. И пък и то кекса е 3 минути и 30, супер пава 4. И тогава си спомням, че ме викнаха и аз си казах, сега не мога да не отида, ба ти на MTV Варна. Значи, това не искам, ти не мога да отида. И имаше супер, супер много народ. Ма наистина брутално много народ. Майко мила, ще да ми експлодира. Тук една вена имах, дето направя така ту-дуп-ту-дуп-ту-дуп-ту-дуп-ту-дуп. Аз имах чуш, че ще припадна, разбираш ли? И те ми казват, нали, окей ли си, искаш ли саундчек? И аз съм такъв, не знам. Добре ли, искам ли саундчек? Ми, сигурно искаш. И аз викам, ми, добре, дай направим саундчек. Аз такъв, саундчек. Ако не знам, аз не знаех нищо, не знам. Не знам какво да правя, разбираш, не съм правил участие до този момент. И за такива, каква тоналност е супер пава? Ти пусна аутотюн. И аз такъв... Каква тоналност е супер пава? Са, каква тоналност е... Каква тоналност е супер пава? Фа минор. Да си, майка, какво може да е според тебе? Та пак. Жестоко притеснение, но пък аз имам една страхотна дарба, че много се притеснявам до момента, в който не трябва да изляза. В момента, в който изляза, само се забавлявам. Нямам никакво притеснение. Мога да заспя на сцена. Жестоко удоволствие ми доставя. Затова ще заспя, защото ми доставя удоволствие. Имам предвид, че ми е спокойно. Много обичам да забавлявам хора. Аз мисля, че даже с всичките тия неща започнах, защото обичам някакси да въздействам на хората, да ги карам да се чувстват добре. Това наистина ми доставя голямо удоволствие. Ай, ребате, Saint Threesome. Така да, Holy Trinity се казва Света Троица, но Saint Threesome е една шега, защото Threesome значи шведска тройка, как ти да е. Но да, това е на излизането, на излизане от къщата на Big Brother. Това е на финала на Big Brother, където всъщност според мен направихме една от най-големите победи в историята на Big Brother. Тримата души, които се бяхме съюзили около това, че сме нормални, здравомислещи хора от това съвремие, свършихме на първо, второ и трето място, което беше феноменално, защото за пръв път видях лъч надежда, че може би българите всъщност харесват нормални хора. А не, чай, той тото беше спечелил. Как го нахраних? За пръв път нормален човек печели. Ай! Тото. Смисъл, че рядко се случват така, нали, в тройка да завършим. И за мен беше жестоко яко това нещо. Като цяло чувството обаче, никой не забравя чувството да излезеш от къщата на Big Brother след 2 месеца заключване, без телефон, без часовник, без нищо от външния свят, е просто феноменално. Аз направо исках да целувам земята, да лижа подметките на хората, исках да, не знам, просто полудях. Беше феноменално усещане. Свободата е нещо, което за жалост оценяваш само когато я нямаш. Това е много смешна снимка. Това е Марто Костадинов, това е вокалният ми педагог. Посещавах го някъде година, в един момент спрях и просто стиснахме ръце, че трябва да си правя моето нещо, че няма стане. Не, че трябва да си правя моето нещо, а не толкова да се опитвам да задълбавам в нали, правилна техника и така нататък. Но това е човека, с който сме записвали почти всички парчета, които аз съм пускал. И ако ви пусна някога твой, как беше записано преди часовете, които прекарахме с Марто,
просто ще се обринете от срам и неудобство, разбираш, просто беше отвратително, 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 отвратително. Това парче щеш да бъде най-голямото дъно, най-големия провал ever, ако го бях пуснал преди да го презапишем с Марто. А с него прекарахме сигурно две седмици. Абе, сигурно сме прекарали едни 30 часа колективно време наистина в запис, само в запис, за да, и то не да го изпеем вярно. Не е трудно да изпееш нещо вярно. Да го изпеем, сякаш го казваме, нали, да е казано това парче, да е като откровение. И затова винаги съм се смял, примерно в Гласа на България някой решава да изпее твой. Всички ме питат с кой съм, още им казвам, че твой съм. И ти си такъв, бате! О, разбираш, това не е писано 75-та година, брат. Разбираш, смисъл, не мога да пееш такова парче. Истината е, че нали, това научих от него и съм му безкрайно благодарен, че пеенето не е да го изпееш. Пеенето е да го изразиш. Ние, че това е в кухнята ми, където записваме почти всички мои парчета. Да, аз не съм записал нито едно парче в студио. Ever през живота. Мисля, имам брутален микрофон, брутална апаратура, но е в кухнята. Аз се не притеснявам се, като трябва да... За мен записите са много интимен процес, в който трябва да мина през много неща, които предизвикат срам в мене като звучене, за да стигна до това да съм естествен, да се намеря себе си. И затова го правя винаги сам или само с него, но винаги вкъщи. О, това е по време на като две капки вода, защото нямам брада. Тогава ни караха да се бръснем за маските. Но това сме аз, Сашо Братимиров и Костас. Костас Пагидас, той е доктор. Той е... с Костас сме съсобственици на рекламната ми агенция, Human. А пък той е собственик на Dermact, която е една клиника. Тя е такава дерматологична естетическа клиника. И на долния етаж. И това е нашата първа снимка всъщност. Като Стив Джобс сме се барнали такива. Ми гледаме мъдро, с искра на гениалност в очите ни. И беше първата ни снимка за, мисля, че за Капитал или нещо такова, когато правихме агенцията. Преди две години и нещо. Въобще не знаехме, че ще има COVID неща. Въобще не знаехме през колко конкурса ще минем, колко клиента ще спечелим и изгубим. И въобще колко е трудоемко това нещо. В крайна сметка занимавам цял живот с реклама и щеше да бъде абсурд да продължавам да го правя това за нечия чужда агенция. И затова си направихме своя и сега всъщност сме много щастливи, защото това ни срещна с невероятни клиенти. Ние сега работим за много по-яки клиенти, отколкото съм работил преди. И честно да си кажа, съм много благодарен на това, че имам тази друга страст и работа. Защото ако го карах само на музика, нямаше да ми е забавно, честно да ви кажа. Аз обичам да бъда в офис, обичам да бъда с едни и същи хора, да си говорим някакви неща, да има ежедневни тъпоти, смешки, да има проблеми за решаване. Това наистина ми доставя удоволствие. Музиката някакси също, но в други моменти. О, хора! Това е първият ми лайф на като две капки вода. Между другото, страхотно са ме направили като Миро, това е брутално. Беше супер, супер стресиращ експириенс за мен това. Could have done it better, в смисъл... Имам коментари по своето цялостно представяне. Имаше няколко фактора, които ми разказаха играта тогава. Първия беше, че аз винаги съм... Първо, съм бил много добър на имитации, но тук доста се попритеснявах в това каква компания бях попаднал. И също така, аз винаги всъщност съм можел да пея изненада. Обаче не е когато се притеснявам зверски. Когато започвах да криволича брутално. Спомням си перфектно как това нещо, специално Миро, със същите хора от балета го бяхме репетирали и нали, като го бях направил и те бях такива, човек, много добре бе, ти си смисъл, брат, направо. Такова много се бяха изкъртили. Само излизам на сцената и виждам как пред мен са Мария Илиева, Петя Буюклиева, Дичо, не знам си кой, само певци, разбираш. Това беше сезона, в който всички бяха някакви, ама такива от малки певци, разбираш. И аз излизам отстрани Фънки, който е такъв, ще те убия. нали, някой си друг, нали? Цяла България гледа. Тогава още имаше публика, беше, нали? Човек, направо, толкова се сдухах, че не мога да ти опиша. Както винаги съм знаел, че съм супер спокоен пред публика, разказа ми си играта, аз направо не знаех дали ще успея си отворя устата. Вместо да кажа хей, някакви неща излизат от устата ми, аз такъв, кобале, какво се случва? Фак, не мога да закрепи един тон, нищо. Ужас, леле, майко, резил. И нямаше да ме е толкова срам, ако
знаех, че не го мога, разбираш ли. Но го можех и това ми разказа играта. Направо ми разказа играта. Оттам и тръгна това, че не мога да пея, което ми е абсолютно след тая, честно ви кажа. Нали, то днешно време наистина никой няма да разбере и да не мога. Но просто това започна една ужасна, точно сноубол ефект. Виелица от притеснение. Защото първия лайв като започна така, аз вече на следващия лайв бях двойно притеснен, на следващия бях тройно притеснен и така нататък, и така нататък, и така нататък. И някакси сред всички тези гениални гласове, най-добрите гласове и утвърдени певци, бях аз, който дори не можех да покажа, че мога да пея, разбираш ли? В същото време, по средата на лайовете или към края, баща ми почина. Тогава целият този период беше такъв, в който мани притеснението, аз си не бях много там, аз не можех да се фокусирам в тия неща. Всичко това ми се виждаше незначително до момента, в който се кача на сцената, в който ми се виждаше притеснително. В един момент просто си казах, копале, дай да приключа това нещо и това е. И можеше да е много по-яко, можеше да е много по-яко, наистина. Каквото зависиш от мен, го усрах. Това сме аз и майка ми. Вижте колко млада изглежда. Тя е на 56 тук, 7. Мама каза. Да, не знам как ми хрумна това с мама каза. Честно ви кажа, цялото парче го написах за 40 минути сигурно. Брутално ме изкефи. Това, което може би хората не знаят, е, че аз си правя музиката в може би 100% от случаите. Мисля, нямам проект, който да е дошъл при мен. Нямам изпратен бит. Никога това не ми се е случило. Това, което аз правя, е, че хвърлям си идеята, задълбавам малко по аранжимент и го дропвам някъде там, защото знам, че няма да има обективността да си я завърша. И тогава събираме с Витали Езекиев, който е най-големия пич и най-талантливия пич, с който съм бачкал ever. То ние сме си страхотни приятели, не само, че работим заедно и се събираме и всъщност заедно довършваме аранжимента. Тогава си спомням, че за мама каза, много се опитвахме да допипваме аранжимента, макар че тогава не с него, с Искрата го довършихме аранжимента, но нямаше много какво да стане. В смисъл, финала буквално беше толкова по-добър от оригинала. Просто идеята беше там, идеята беше много проста и парчето беше много минимал и жестоко ми изкефи. Проблема обаче е, че имам един голям реморс към това парче. Провалих го заради клипа. Тоест, нали, то си имаше своя успех, но аз имам една теория, че това можеше да бъде успех ала Кекс да е. Смисъл, това можеше да бъде брутален, гигантски хит, ако клипа беше газарски. Аз направих един мил, да обичаме, да приемаме всички хора и не знам си какво си. И то стана, то даде един сладникав нюанс на парчето. Оригинално аз си го представях да то беше газарско парче. То е тежко, то е много мрачно като линия, като прогресия. Но в крайна сметка го усрах така. Така че съветът ми към всички е внимайте, защото много често си разваляте песните с клиповете. Нали знаете как се правят тия снимки? Държиш камерата и правиш... Убих ли магията? Това е карантинестото ми парче. Всъщност това го изкарах може би 2 седмици след като почна карантината или нещо такова. Написах го буквално за 3 часа, което между другото, като го казвам това, това е голяма рядкост. Аз си правя... Моите парчета са slow burn, жестоко. Те се пекат по няколко месеца минимум. Тия текстове, дето хората казват, ей, как ти хрумват тия текстове? Копале, не ми хрумват, аз ги пиша с месеци. За жалост, наистина няма формула. Аз единственото, което мога да кажа, че е уникално, може би, като мой модел на писане, е това, че аз винаги започвам от настроение и тема. Казвам си, добре, какво е настроението на тази музика? Винаги започвам от музиката. Тоест, нали, не мога да напиша текст без... Мога, но няма ми спочи толкова. Какво е настроението? Окей. Значи е мрачно. Добре. Обаче за любов ли ми говори? За, не знам, отмъщение ли? Нали, какъв тип мрачно е? Оттам след не задълбавам. Добре, окей. Значи нещастна любов. Аз ли съм оставен? Аз ли съм я оставил? Съжалявам ли, че съм я оставил? Тя ли съжалява, че ме оставила? Звъня ли късно през нощта? Къде се намирам? Започвам да задълбавам. Имам много такъв, освен ако не стане вдъхновено, подходът ми е систематичен. И започвам да създавам света на тая песен и това ми помага да имам конкретика. Повечето български текстове, това е големия проблем на българската музика за мен, са текстовете. Повечето текстове не струват нищо. Наистина нищо. Просто не бих си избърсал газа с
99% от поп текстовете, мисля, чалгата имат по-добри текстове, ако трябва да отделим едно от другото, чалгата имат по-добри текстове наистина, защото там поне имаш текстописци, които нали, през години са си го правили това нещо и те могат да държат концепция, знаят какво е да имаш тема на песента и да я следиш. В попа, бате, е Дора Габе. Знаеш, смисъл, аз преминавам през душата ти, ти преминаваш през стената ми. Не знам, разбираш, смисъл, копеле, дори не мога да го изфантазирам това. И някакси едно грешно схващане, че поп-музиката не може да се ангажира с конкретика. Защото ако се ангажира с конкретика, значи е паднала ниско и това вече не е поетичен текст. А истината е, че всеки добър хитов, брутален хитов текст в света е супер конкретен. В смисъл, винаги знаеш за какво става въпрос, или ако не, то поне някаква кретения, дето е жестоко кечи. Та в крайна сметка, това е нещо, което аз правя и това е нещо, което много бих искал хората да правят, да знаят за какво пеят. Това би трябвало да е минимума, но не е. Когато направихме Стой си вкъщи, първоначално, когато го направих, защото буквално това парче, даже никой не ми е помагал за него, си спомням, че първоначално тръгнах да го пиша нещо там за тип за майка ми да си стои вкъщи, някакво такова и после си казах... Как ти да е, побиха ме тръпки от неудобство и го направих за любов такова. И в крайна сметка, между другото, I Shit You Not, това е любимата ми песен, ever. Да, това за мен е най-добрата песен, която съм правил. И това беше най-бързо изгряващия ми хит и най-бързо залязващия. Буквално такова, направи милионка за 5 дена и умря. Карантината всъщност ми даде много повече, отколкото ми взе. Взе ми пари, много пари. Свали ме много на земята, толкова колкото никога не съм бил. И в момента мисля, че съм на по-добро място. Настрана от това, карантината така ме срещна и с един много специален за мен човек. Аз няма да говоря за него особено много, защото след Дара насам обичам да не говоря по някои теми. Давах си сметка как в забързаното ежедневие, което водех, в което всичко беше срещаш един човек, изпращаш го, еди, какво си, еди, що си, някакси... Аз не си бях дал сметка, че и да срещнеш човека на живота си, никога не бих му обърнал внимание, защото просто няма да му отделя това време. Докато карантината ми даде това време да се вкарам, наистина, да опозная. И това беше голяма благословия. Така че, честно да си кажа, аз не съжалявам за нищо. Това е така наречената от Васко бразилска прическа. Тук мога да кажа няколко неща. Първото, което е, това беше топ 3 най-гнусни къщи, в които съм бил и миришещи на старо, но някак си Жоро Манов, геният, успя да го заснеме така, че да изглежда като някакво манастирче край Бразилия, където някакви самотни души са се отделили и нещо си се случва, дето така и не разбираш какво е, но как ти да е. Това беше първото такова парче, дето започна тая напаст от напънати колаборации, но за мен това беше единствената добра поп-поп-фолк колаборация, честно да ви кажа. И това не го казвам, защото си е мое, защото може би, както сте разбрали вече, нищо не ме спира да се прехраня за нещата, за които не си харесвам, но наистина така ми хареса това. С Азиз се бяхме запознали преди това. Той ми беше писал, защото имахме участие в един и същи град и се събрахме да пием. Разбрахме, че всъщност имаме доста повече общи черти, отколкото въобще някога бихме предположили. И аз му казах, брато, между другото, имам едно парче, което си мислих преди време, дали няма да е яко да го направя с тебе, и си мислих, че в крайна сметка не, защото ще изневеря на това, което хората мислят за мене. Обаче, всякото те опознах, някакси си мисля, че не е лоша идея. Той ми вика, о, така ли, дай да го чуя, и му го пуснах. И се събрахме и го записахме, това парче го направихме в рамките на 3 часа и просто бяхме побъркани по него. И до ден днешен мисля, че е страхотна песен с голям недостатък на микса. От тази гледна точка, че моя глас въобще не се чува, защото според мен много потъва моето изпълнение в този трак, а пък това е един от най-добрите текстове, които съм писал в живота си, ever. И така, не съжалявам за това парче въобще, даже много си го обичам. Ами това е всъщност най-мащабният проект, който съм започвал ever в живота си. Имах много време покрай COVID-а да преосмисля това какво правя, какво се случва, какво искам да правя, какво става на пазара,
като цяло съм доста огорчен от това какво виждам, че се случва на българския музикален пазар. Не заради това какво хората харесват. Те хората винаги, те са прави винаги. Те хората си харесват това, което харесват. Нали? Щом се ядва, значи е добро за тях. По-скоро съм огорчен от това, че предлагането на интересни проекти в поп-музиката стана адски рядко. Аз това си ми е явно мотив и си го дълча. Реших да направя нещо, което в крайна сметка... Абе, какво стана? Имах много време по време на ковида, в което правих песни. Направих сигурно 40 песни. Наистина. Да, пръснах се. В един момент осъзнах, че не искам да продам нито една на никой. Защото не мисля, че някой, който купува готова песен, заслужава да има тая песен. Дори и това да ме облагодетелства с няколко бона, не искам да ги взема. Много рядко го правя това нещо и то само за хора, които много харесвам и няма да е толкова заради парите. В крайна сметка направих страшно много песни и в един момент започнах да пресявам и да си казвам, добре сега, коя песен да излезе като сингъл, коя песен да изкарам, на коя да направя клип, дали не мога да пусна повече. Защото в България малко или много сме приели така наречения Криско модел на работа. То е... Идва лято, вадиш летен хит. Идва зима, вадиш коледна песен. Нали? Мисля, е такова нещо, което обжето стоиш, пазиш си топалките и чакаш да дойде правилния момент и в тях инвестираш. И си казах, добре бе, айде да го щупим този модел. И в крайна сметка тогава ми хрумна това нещо да изкарам всъщност 12 песни в рамките на 12 месеца и на всичките да им снимам клип, което сега и на други хора им е хрумвало това нещо. В случай аз имах късмета, че любимият ни клиент, един от любимите ни клиенти в агенцията, се съгласиха и да бъдат спонсор на този проект. И така всъщност направихме може би най-амбициозния арт проект тук, който е още само в началото си, така да се каже. Интересното при него е, че 12 песни ще има 12 клипа, но тези клипове няма са стендалон. Те ще разказват една история, която ще се осмисля с всеки клип все повече. Накрая, като приключат, ще излезе албума заедно с книга. И това е. Оттам насетне, защо го правя? Защото ми писна от тия модели, защото искам да се случва нещо различно, искам да се вълнувам за нещо. Искам хората да се вълнуват за нещо. Имам чувство, че в момента всичко е спряло, че нищо не е наистина интересно, нищо не е ново, нищо не е вълнуващо. И това ме притеснява, мен самия. Аз съм такъв тип човек, който се нуждае да е развълнуван постоянно, за да не си тегли ножа. Константин беше образ, който продадох на хората. Поета, перфектния мъж, мъдрия и така нататък. Папи Ханс е име, което продадох на хората. Това е просто име. Но истината е точно по средата. Аз винаги съм бил този човек, който е откачен, който обича да се забавлява, който обича да прави тъпоти, който обича да се лигави, да прави всички тия неща. И в същото време винаги съм имал страст към това да си изразявам, нали, романтичната си страна, чувствителната си страна и така нататък. Моята сила е моята чувствителност. Това, че в момента хората виждат мен с псевдонима Папи Ханс, но с характера на Константин, това не трябва да ги обърква. Просто трябва да приемат, че нищо не може да се сложи в едно чекмедже само. Тези, които се опитат да ме схванат, няма да успеят. Просто мога да се насладят обаче. Беше супер забавно, честно ми кажа. Така че това малко ми е неудобно, го кажа, защото аз само говорих и беше супер забавно. Хай-файв на себе си. Наистина беше много приятно, супер интересен формат. Ако бях сам пред камера, щеше да е много тъпо. Това, което може би хората не знаят, е, че съм обграден от хората от DAW Studios и те реагират на някакви неща. И това ми го прави 300 пъти по-интересно. Така че в много добра компания съм и в един от най-яките формати, в които съм участвал. И че телевизията трябва да вземе много пример от вас.